Здравейте, скъпи приятели, отново сме заедно с вашите въпроси. Този път те са насочени към всичко това, което се случи в последното състезание в Русия или по-скоро към някои от нещата, които се случиха в Русия. Като първият въпрос е на Валентин Казаков и е свързан с представянето на Торо Росо. Защо Торо Росо така загубиха скорост в състезанието, след като имаха една прекрасна квалификация? В огромна степен обяснението за това, че Торо Росо не успяха да се представя така добре в квалификацията, е свързано с работата на задвижващата система и по-скоро на двигателя с вътрешно горене. Мисля, че повечето от вас са обърнали внимание на радиокомуникацията, която имаше в един момент от надпреварата между Квят и бокса, в която на руския пилот бе посочено да постави превключвателя за управление на режимите на двигателя на 11, при положение, че има 12 степени. И това означава, че приблизително той е бил на предпоследната степен по отношение на икономията. Значи при тях подредбата е първа степен е с най-висока консумация за движение в квалификационен ритъм, 12 е с най-минимална консумация на гориво. Начина, по който бе регулиран автомобила на Торо Росо в първата Гран При на Русия, бе такъв, че действително да се използва в абсолютно максимална степен работата на задвижващата система. Много пъти тази година се говори за разликата в максималната мощност на двигателя Рено, на Мерцедес, на Ферари и така нататък и така нататък. Тези неща обаче постепенно в хода на сезона с промени в програмите, с промени в охлаждащите системи, с промени в самата работа на двата компонента, на този свързан с турбото и с коляновия вал, с електрическата система, се промениха и се случи така, че при тежко натоварване, при висока консумация, приблизително вече над предварително очакваните 56% натоварване на пълна газ, колата вървеше много бързо. Въпросът е, че при положение, че гумите изобщо не се износваха и този път те не бяха определящ фактор, начинът, по който се загуби скоростта, именно това доведе до нейната загуба, е консумацията на гориво. Просто при тях този път, този фактор се оказва от ключово значение. Иначе представянето на Торо Росо, напълно съм съгласен, е супер впечатляващо. Развитието на самия автомобил с изменението на предната част, този нов нос в стил на Red Bull, с сваляне на пакета карбонови елементи, които трябва да поемат удара при евентуален, да поемат енергията при евентуален удар. Всички тия неща са много добре конструирани и беше жалко, че трябваше да се загуби тази скорост, но това е. Едното е за сметка на другата. Подобряване на скоростта в една обиколка, видим напредък, но при повишена консумация. До година с изменението на задвижващите системи смятам, че този проблем няма да съществува. Рено са абсолютно наясно също с това, кое трябва да се промени в тяхната задвижваща система и с една по-добра аеродинамика би трябвало да са още по-близо до лидерите в момента. Следващият въпрос е какво е мнението ми за постоянното излизане на автомобилите от пистата през асфалтовите зони за сигурност, не трябва ли да са по-строги наказанията, не трябваше ли, например, Нико Росберг в състезанието в Русия, преминавайки през някакви легнали препятствия, например да загуби много повече позиции от това, което се случи. По принцип аз не харесвам в много голяма степен част от зоните за сигурност в новите писти от гледна точка на това, че те практически оставят пилотите да допускат твърде много грешки, които не се наказват по никакъв начин. Убеден съм, че да, от гледна точка на сигурността, хубаво е, че има асфалтови зони, в които може да се спре, да не се стигне дори до мантинелите, но при излизането от линиите, при излизането от завоите, пилотите трябва действително да губят много повече позиции и време от това, което се случва в момента. Чарли Уайтинг ги предупреждава многократно да не преминават през белите линии с четирите гуми. Наказват ги, но тук стигаме до една
субективно, защото част от пилотите са наказани, друга част от пилотите не са наказани. Отборите трябва да следят едва ли не кой как минава, да подават някакви контестации, да се обаждат на Чарли Лайтнинг, което не е добре за спорта. Според мен трябва да се направи по-скоро действително такъв начин на ограничаване на пистите, че да не води до увеличаване на опасността за състезателите, но пък и да не бъде толкова безпрепятствено тяхното напускане на пистите. Съгласен съм с темата, че е много интересна и че трябва да се разисква по-внимателно. Просто зоните за сигурност трябва да бъдат направени по начин, по който да не позволява преминаването им с чак толкова голяма скорост. Аз съм карал на Пол Рикард във Франция, например, където това е една от най-модерните писти в света и изобщо тези прекрасни оцветени в сини зони за сигурност, те забавят. Те, влизайки в тях, да, ти си в безопасност, защото мантинелите са много, много далеч, но настилката върху тях, граповостта е такава, че не можеш да се движиш със същата скорост, с която на асфалта. Бордюрите не бива да се повдигат много, защото това води до разрушаване на автомобилите, до опасност от излитане и така нататък. Просто самите зони за сигурност, вероятно, обаче отново стигаме до това, че една подобна настилка е много скъпа, но трябва да се търси начин и да се избягва в максимална степен оценката на комисарите за това кой минава правилно и кой не минава правилно, защото тогава стигаме до това, че започва да се гледа на един пилот по един начин, друг по друг начин, това води до много спорове и много недобронамерени дори коментари и анализи от страна на голяма част от зрителите, които не са съвсем неоснователни. Така че, действително, може и трябва да се работи още в тази посока. Напълно съгласен съм, че не е просто да очертая с две бели линии на писта и в нея да се тесат автомобилите. Трябва да има санкция за пилотите, които нарушават идеалната линия. На времето беше изключително ясно и пилотите за това плащаха дори с живота си, защото напускайки пистата, отиваш в чакъл или отиваш някъде другаде, или излиташ в мантинелите и нещата са ужасяващи. За щастие сега има много, много голям напредък в тази посока, макар че, както виждаме, абсолютна сигурност в формула на съществува. Благодаря за вниманието, ще бъдем скоро отново с вашите многобройни, многостранни и толкова интересни въпроси.